Здравейте, маняци на истинската техника. В това видео ще ви покажа, може би, най-истинския монитор, който съм виждал някога. И това е този грамаден кютук на Eizo, който е от медицинска серия, има страшно много функции, входове, изходи, сложни менюта и каквото въобще се сетите и каквото не може да се сетите. Едно от най-хубавите неща в него е, че той е с такава огромна резолюция 2560 на 1600. Това му е истинската native резолюция. Освен това, той е SPVA дисплей. Което е супер, всички ъгли се виждат, откъдето да гледате няма инверсия. Така, едно от най-интересните неща за него е, че той има така, специалното управление на Eizo с каскадно управление. Но частотата на шим на пулсациите е почти 2 кГц, което е много, много, много сериозно, много високо. Така, ще се опитам да се оправя набързо с менюто, като гледам през камерата. Така, това е менюто. Влизам в Enter. Виждате, в момента е на 23% яркост. Така, вижте как се променя. Скачването на ръкостта. Ето как се променят пулсациите по един такъв специфичен за Eizo начин. Нито един друг монитор не се управляват по този начин с или хибридна подсветка NESHIM, аналогова амплитудна модулация. Камерата засича леки пулсации, но казвам, те са на много висока частота и няма как да бъдат хванати. Това е спектрограмата на модела. Ще ви покажа по-близо. Ето как изглежда. Първото, което прави впечатление, че яркостта му е 908 лукса, когато сложа този датчик на самия монитор, което е изключително рекордно огромна яркост. Значи, дори най-яркият монитор, който сме виждали е 450, а тук имаме двойно повече. Просто изключително ярък монитор с много висок контраст. Друго, което се виждам, не съм включил спайдера, за да ви покажа, че е с широк цветовохват, но тук, от това, че виждате ли, момент сега ще увелича така, това червеното означава, че имаме червена зона, зелена зона, което означава, че охвата е Adobe RGB. Така, професионалист съм и разбирам тези неща, не като някои хора от така, села, особено с преобладаващо мексиканско население. Затова ви казвам, с този уред, който между другото е почти съпоставима цена с целия монитор, ви показвам, че той е с широк цветеохват и изключително добри параметри. Параметри добри за LED. Това е LED монитор. Не е флуоресцентен, ще да бъде на зъбено да има. Това е LED, който мисля, че има доста сложен луминофор, за да покрие този широк цветовохват. Пулсациите, които са с амплитудна модулация, широкият цветовохват, монитора, който почти го намалих до край. В момента висока резолюция. Така, най-важното за вас е какъв е може би модела. Модела, мога ли да прочета тук за какво става въпрос. Този е малко трудно да видите. Изключително е тежък, затова не го мърдам, за да ни подаде масата. Модел е Radiforce RX440. Тук виждате така потъгъл, пише Made in Japan. Значи, това е истински монитор, голяма, сериозна машина. Трудно ми е тук отдолу да снимам, но има доста входови изходи. Два VGA, всъщност не VGA, а DVI. Някакъв ход за калибрация, ще ви покажа с много какви профили има. И дисплейпорт. Дисплейпорт е най-важен и освен това има и хъб за USB. Така, момент само. Ето това са профилите различните. Мисля, че той поддържа апаратна калибрация и тук може да изберете различни профили за калибрацията. Може би този сензор по някакъв начин умее да превключва профилите или просто е лайт сензор. Монитор уникален. Така малко за цената да ви кажа. В момента предлагаме на 1500 лева почти. Малко по-малко. Повечето хора ще кажат, вау, това е огромна цена, невероятна. Как може такова безобразие да продавате и подобряваме монитори на такава цена? То за монитор няма много.
Нов е струвал над 10 000 лева и някой, ако иска нещо подобно да се купи, също трябва да предложи много, много по-сериозна сума за нов такъв монитор. Освен това, две бройки имахме, тази е последната снимка днеска, капарирана и утре заминава. Така че липса на търсене за тези монитори няма, така че чиста душа ви казвам, че цената е справедлива, особено за това, че се продадаха за една седмица. Така, обобщение. Супер монитор, Radeforce серия, RX440, управлението на висока частота, уникално е с аналогова модулация, не е широчен импулс, на хубава спектрограма, много висока яркост и прекрасни за LED характеристики. Това от мен е най-добрите монитори, разбира се, в AirManier. Чао!